Рок в скалите. Белоградчишки рок фестивал. Владимир Недев, китарист на групата Ван Дайк от град Лом. Владо, здрасти, приятелю. Радвам се, че сте тук. Добре дошъл в подножието на Белоградчишките скали. Кажи ми, как се чувстваш тук сред тази прекрасна природа? Сега ще повторя последната ти дума. Прекрасно, защото идвам от място, което е може би с поне 10 градуса по-топло. Тук има прохлада. Белоградчик винаги съм го харесвал като дестинация, като град. Миналата година идвах горе на скалите. Прекрасни изгледи, чудесни хора. Какво повече? Групата Ван Дайк за група от територията на северо-западна България. Една чудесна група поне за мен, с чудесна визитка, в която има впечатляващи показатели. Давай да я представяме на феновете и на почитателите на рок-музиката. Ако мога да кажа така, че това, което ни обединява, ние сме трима души. Аз, Владимир Недев, китара, Хари Александров, бас-китар и Борислав Борисов, барабани. Всъщност сме се занимавали с музика така от доста преди 20-30 години, но миналата година така нещо ни обхвана някакво вдъхновение да правим собствена музика наново и всъщност започнахме така на шега. Направихме една песен, после втора песен, трета, осладини се и така лека по лека започнахме да събираме песни и в момента си подготвяме първи самостоятелен албум, който ще съдържа 15 композиции. Иначе Ван Дайк като име, много хора ни питаха защо Ван Дайк. Първо ми звучи добре, второто това е един много известен холандски художник. Даже тук мои познати и журналисти веднага сложиха художниците. Не, че толкова в музиката сме художници, но все пак за нас по-важна беше идеята да правиме собствена музика в стила на хард рока, в мелоди рока и всъщност това е на този етап. Хубаво е, че група като вас обръща внимание повече на авторските неща в областта на рок-музиката, за която си говорим. Кое е парчето, което ви е любимо и което може би най-трудно го свирите и което най-добре се възприема от публиката? Да ви кажа, днес ще изсвирим една нашата най-нова композиция, която лично на мен най-ми хареса, но и за мен е най-нова, така че може би ще си помагаме малко с листове хартия относно текста, защото е много пресен. Басиста ще я пее, той е водещия вокал. Песента се казва Вълна. Сега няма да разказвам повече за нея, защото няма смисъл да се разказва, но общо взето смятам, че най-новата композиция така може би ще впечатли ценителите на хард рок. А иначе от останалите композиции Винено червено е, поред мен, има удачен текст, който е писан действително професионален, ако мога да кажа, поет. Ние също си пишеме текстовете на песните, но от време на време, когато видим някой хубав текст, го аранжираме и си казваме да, това е нещото и така, че общо взето това са като децата. Тоест, направиш нещо, не мога да отлича сега дали Минчо, Иванчо, Драганка, Петканка са ми най-любимите, но общо взето това е на този етап. Ще показваме нещата, но и когато влезем вече в студио, ще се опитаме да ги разпространяваме първо в социалните мрежи, така че това е общо взето. Пак се връщам на визитната картичка, за която споменахме преди мъничко в началото на нашия разговор. От нея разбрах, че през 90-те години си участвал в една група, която се казва Декември. Ако така добре мога да си спомня. Разкажи малко за този период, за тая група и за твоето творчество тогава. Тогава се увличах, по-скоро любимият инструмент беше акустичната китара. И повечето от композициите бяха нагласени така, че да звучат акустично. И албумът, който записахме в 95-96 година, носи и всъщност името на групата Декември и той е по предложение на барабаниста Дарюш Надим Казем, баща му иранец. Той в момента е в Австралия.
и с него си поддържаме връзка. Даже си говорихме следното да дойде в България да забиме пак, нали, да посвириме. Останалите членове от групата в момента са в София, всеки си е хванал, нали, как се казва, живота, пътечката, но тогава бяха много хубави времена лично за мен. Правихме по-мелодични композиции, т.е. които се доближават стилово в мелоди рок. Това е, значи песните са пускани в Българско национално радио, по много радиостанции, също така в класации са участвали. Но говоря, това е периода 90, края на 95-та година, 96-та година, 97-та година, в този период. Какво искаш да пожелаеш на феновете и на почитателите на рок-музиката? Микрофона е твой. Ами, първо нещо, пожелавам на всички здраве. Защото смятам, че здравето е най-важно. След това идва всичко останало. Ами, пожелавам да са много волеви и да могат да не се предават, нали, от онези облъчвания, които идват с онези ориенталски ритми от всякъде. Т.е. да държат на себе си, на собствените си вкусове и ще кажа, че рока е жив. Това е. Пожелавам на всички здраве, да следват своите стремления, своите цели и да устояват собствената си независимост. Рок в скалите. Белоградчишки рок фестивал.